живо от Камол. Различни зареждайки. Нашият преводач Шуган Чимон. Ваш Bulgaristan рейтинг Кюрпише. Amazon Kazanbara Asa. Su Lego en Capeva Play. Айцек. Сега ще покажем кадри. Кazanbara е видео Казан. И така, тук са направили от Lego комплекта Friends. От Lego комплекта Friends. Оливия е 13 килограма. Едната е 13, въпросната Оливия, а също Ема тежи 12 или 13 килограма. От нея има 54 до 63 часа за да построят всичките фигури. Ян казвам, момичета са пред. Тези 12 Оливия е Ема, Оливия Дибеус Коремус, Ема Славакус е Ракова. И сега ще ви покажем каква е инициативата на Капела Плей. И така, Не, забранено. и така, здравейте, тук сме при Капела Плей, където организират събитието. Ето е инициативата. И така, тук се организира всичко. Децата имат шанс да... И така, здравейте, благодаря, че бяхте с нас. Това беше МВА ТВ. Ян Пазон Казанбара е МВА ТВ в Ваш Bulgaristan рейтинг Кюрпише.